Изложба Събирача на легенди, 2010 година, съвместно с Унгарския културен институт, Сдружение за развитие на Горна Липница. Изложбата се случи февруари месец 2011 година в Унгарския културен институт. Кога, къде и как се роди идеята арт-резиденция Старото училище в село Горна Липница? Няколко бяха малките идеи, които събрахме, за да стигнем до арт-резиденция Старото училище. На първо място идеята, че изкуство трябва да има и да се ражда на село и в селска обстановка, далече от шума и забързаността на големия град. Второ място, идеята, че Горна Липница е едно красиво и прекрасно място, което може да вдъхнови артисти от цял свят. И на трето място, едно училище, една детска градина, на които искахме да вдъхнем живота. Sun is sunk behind you and across these purple fields. That idiot boy in the corner speaking deviated truth. Come on, admit it, babe, it's a wonderful life if you can find it. If you can find it. If you can find it. It's a wonderful life that you bring. Всяка една проява на арт-резиденция Старото училище е концептуална. Тоест, ние не събираме определен брой хора, определен брой артисти и им даваме възможност да работят каквото, както и където поискат, а се опитваме да накараме артистите да изследват, да мислят, да търсят и точно елемента на изследване, мислене и търсене да доведе до оформянето и раждането на една творба. Us, baby, but the air that we breathe. Don't cry. It's a wonderful, wonderful life if you can find it. If you can find it. Нашите изложби и нашите прояви са нещо като книга на Джойс, като книга на Умберто Еко или като картина на Нигор Пионаца. Именно тая концептуалност, проявата през 2010 година, се изразяваше в това, че артистите бяха пуснати по линията на легендите. Организаторите на резиденцията събраха и обработиха легенди, типични за Горна Липница, тяхното превъплъщение в световния фолклор и тяхното превъплъщение в националния български фолклор. Този паралел, тая възможност за сравняване роди произведенията, които ние в момента представяме в Унгарския културен институт. Всяка една проява на арт-резиденцията ще бъде подчинена на това. Да има идея, да има концепция и да провокира духът на търсачи, духът на изследователи, всеки един артист. It's a wonderful, wonderful, wonderful thing.
Изданието на арт-резиденцията през 2010 година беше първото и като такова, разбира се, най-трудно. Като амбицията на резиденцията да се превърне в постоянно действащо пространство, където могат да идват артисти през цялата година, от цял свят, да използват местото, вдъхновението, което могат да получат от селото, природата и селския начин на живот, да работят за определен период на време, да свършат, нарисуват нещо и после да се заминат от там, откъдето. Sometimes our secrets are all we got, our lies we must defend. Sometimes the air between us, babe, is unbearably thin. Sometimes it's wise to lay down your gloves and just give in. Come in, come in, come in, come into this wonderful life. If you can find it, and if you find it, it's a wonderful life that you bring. It's a wonderful, wonderful thing. It's a wonderful life. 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 Предстои издание арт-резиденция Старото училище 2011 година. Много ще се опитаме да пуснем артистите по плоскостта на легендите, но ще доразширим и доразвиеме представените в миналото издание легенди, за да видим какво ще се роди от това.